Pliskova is now on the verge of victory. Now she's in the semis at Wimbledon, a reminder that sporting dreams can come true. Добър вечер на Цвети Пиронкова. Добре дошла, как си? Добре, благодаря. Като гледаш тия кадри, как се чувстваш? Ами, така извикват доста приятни спомени. Вярно ли, че мечтите стават реалност, както каза коментатор английски? Ами, това малко захаросано ми звучи, честно казано. Наистина това за мене беше, достигайки полуфинала на Уимбълдън, може да се каже, че е нещо като мечта. Но мисля, че имам и други мечти, които да достигам в бъдеще, така че има... За какво мечтаеш? Еми... Не захаросните, практично. Не би казала мечти, просто искам се, искам и се да бъда по-постоянна в своите изяви и да имам добри постижения на такива по-големи турнири, като Уимбълдън, като Australian Open, например, като турнирите от големия шлем, пък и въобще от тези от WTA Tour. Въпрос от нета, как е със славата? Вероника Александрова те пита. Славата съблазън ли? Чувстваш ли си вече известна? Ами не, лично за мен славата не ме е блазни. Това не е някаква цел, към която вървя. Да се чувствам известна, виждам, че хората ме разпознават, ако това е известност. Да, виждам, че е така, но не бих казала, че се чувствам като някаква звезда. Или пък да те притеснява, когато те разпознават на улицата? Не бих казала, че ме притеснява. Въпрос от Мичиган, Серена Уилямс пита, защо постъпи така с кака? Плаче момичето. Такъв не е спорта, няма как. Една от двете трябваше да загуби. Това дамски спорт ли е всъщност или? Ами, да. Жени. Дамски спорт. Според мен това е най-добрият спорт за една жена. Защо? Защото едно, че е много елегантен, изключително интересен, също така и с голяма възможност за реализация. Може да го направи своя кариера. Мисля, че друг дамски не изглеждат никак дамски. Да не кажа, че и сестрите Уилямс не приличат много на жени. Но... Не бих казала, че има спорт, в който натоваренията са дамски. Всеки спорт си изисква своето и изисква пълно отдаване. Кое е най-уморителното в тениса? Пита Иван Иванов. За мен лично най-уморителното са пътуванията, понеже пътуваме постоянно, нашия сезон е 10 месеца. Колко пътувания прави за 10 месеца? Не съм ги броила, но кажи речи, всяка седмица съм някъде на път. Това е 40 пътувания някъде? Ами, не, аз средно играя по 23, 4, 5 турнира, зависи. Но те са свързани естествено с да стигнеш до дадено място, примерно до Австралия. С кой пътуваш? Лично по принцип пътувам с баща ми. Баща? Има някаква силна връзка баща-дъщеря в тениса? Ами да. Тенис е фамилен спорт. Фамилен спорт? Аз си го обяснявам, че никой треньор не може да се отдаде по този начин, по който примерно един родител. И специално за тениса, просто, както вече казах, трябва пълно отдаване. Да. Как те възпитаваше баща ти? По-нежно или по-спартански? Нежно не бих казала, но също така не бих казала и спартански. Просто може да се каже, че ме възпитава в духа на спорта. Кажи ми едно наказание, едно поощрение, ще ти кажа дали е нежно или спартански. Как те наказваше нещо като направиш? Наказание никога не е имало. Не е имало. При мен не. Имаме зрител на телефона. Нека да го чуем. Интересуваме как приема успеха, като не е личен, като успех на България и дали държавата е помогнала с нещо. Хубав въпрос. Да, лично за мен, няма какво да крия, за мен това е най-големият успех в кариерата ми до момента. Приемам го един вид като мотивация, защото видях, че мога да играя
наравно с най-добрите и да стигам до такива нива в турнирите. И казвам мотивация, защото сега като че ли се чувствам по-мотивирана, както и да тренирам, така и излизайки на корта, имам повече така доверие в себе си, което е много важно. А България? Дали смяташ, че печелиш за България? Застана ли държавата за тебе? Прави ли нещо държавата за тениса? Ами в момента мога да кажа, че да, нашата федерация е много отдадена и искам тук е място да им благодаря, защото в момента ме подкрепят изцяло. От няколко години ръководството на нашата федерация е сменено. Ето при този премиер остава на тенис да не почнем да бием. Премиера ни бие всички и вие трябва. Това е топлата поръка. Еми да, това винаги е за добро. Играва ли си с него на тенис? Има 2-3 такива въпроса. Еми наскоро играхме, не лично, двойки играхме. И как се представи този човек? Еми бих казала, че доста добре се представя. Как го оценяваш? Да прави един коментар на неговия стил? Ами той е така... Професионален. Професионален коментар. Ами доста е добър на мрежата. Мисля, че това е неговия плюс. И ако взето играе там през повечето време. Защото сигурно има широк обхват. Има доста широк обхват и така твърда ръка. Се справя доста добре с волецата. Ти ще преуспееш и в политиката, да ти кажа. Защо? Ми става оценка, която даде на премиера. Има твърда ръка, добре играе до мрежата. Близките как те накъсват за матч? Честно казано... Разбрах, че бабите ти са били на един матч. Или това е някакъв слух? Бабите ми пристигнаха, двете ми баби и дядо ми Никола пристигнаха специално за полуфинала. За тях това беше едно изключително преживяване. Да. Как ли са се чувствали там? Ами, разговарях с тях след това. Те направо не можеха да ми обяснят, бяха много развълнувани. Какво ти казаха? Те не ми казаха веднага след мача, те плачеха. Но те са много емоционални за това. Всъщност семейството ти доста пъти е застало за тебе. Разбира се, семейството ми винаги е било зад мене. Аз нямаше да съм това, което съм без семейството ми. Нека да чуем какво мислят за теб твоите близки. На 3-4 години хвана за първи път ракета. Показа една изключителна концентрация, още като малка. Задържаше максимално топката. Научи се много бързо. Тя още от много малка, тя на 14 години спечели републиканското за жени. Проявяваха изключително творчество по отношение на игрите с сестра си, с брат си. Правиха мартеници. Мисля, че няколко месеца преди 1 март започваше подготовлението. След тренировката се прибират и двете почнаха да правят мартеници. И на 1 март, каквото бяха направили, го продаваха. Как тренира тя? От сутринта до обяд, после малко почивка и от обяд до вечерта се играе. Общо взето от когато е състезателка, това са над 15 години. Отскоро живее сама. Как се справя тя? Сама кавички. Защото идва да яде у нас и само си спи вкъщи. Има куче, но само на документи, защото аз го гледам. Никога ли не е искала да се откаже от тениса? При нас нямаше такова нещо. При нас беше или играеш тенис, или няма друго. Има ли е възможност тя да се състезава за друга страна? Предлага ли си? Мисля, че продължиха от Турция. Това беше в момента, който я предложиха, това беше моментален отказ. На времето баща ми викаше, че без България на гърба да ти си нищо. Хубави думи, без България на гърба ти си нищо. Смяташ, че това наистина е така? Да, разбира се. Все пак може да кажа, че съм националистка, обичам си България, обичам и Пловдив много. Все пак това са ми корените. Защо ако на гърба ти стои на някаква по-голяма, по-могъща държава, по-богата? Няма ли да се чувстваш по-добре, ако ти стои, да речем, отзад Турция или Съединените щати или Русия?
ако съм туркиня или американка, сигурно ще съм по-добре, но аз съм си българка и да си сложа друг надпис на гърба, малко не върви. Много спортисти избраха този път. Състезаваше за други страни. Това си е личен избор. Всеки си има някакви възгледи. Всеки си прави избора за себе си.